Първи тази вечер ще танцуват Галя и Тома. Най-трудно е, когато трябва да правя раз. Тома, той горкия пристия тук, изведнъж го забиваме с тракистка ръченица. Усети ли ритъмчето, няма да има проблеми. Трябва да ми дойда на гости, да изядем едно агне, 2 прасета. Така стават танцорите. То трябва да съм кал винаги, трябва да го носиш. Не исках да ни се пада тангото само, защото имаме много голяма разлика в височината, 30 см, и щяхме да сме като крачуни малко. Се опитвам да го предразположа на сцената, да ме гледа само мене в очите, за да не се притеснява. И много ще се смеем. Много добре изглеждаш. Мерси. Моля. Хубав калпак. И парички си сложил. Винаги. На теб ти се пада да танцуваш ръченица. Би ли ми казал, кой е традиционният френски танц? Във Франция има една разлика. Нямаме точно един танц. Да. И като... Ние в България имаме само един, само ръченица. Ние всички имаме ръченици като нормално. Станем ръченица, легнем ръченица, на дискотека ходим ръченица. Това е един танц. Не можем да танцуваме други неща, ние българи. Само ръченица. Вие във Франция как извиня, настъпахте цървула. Прости ми. С цървули, с навуща идеален. Ти си типичен французин, трябва да ти кажа. Много те харесвам. Кажи сега вашия танц френски. Нямаме. Нямате? Кой би ми казал? Нямаме. Да. Нещо не танцувате ли? Менует, гавот, там нещо такива, традиционни. Нямате ли френски танци? Нямаме един, имаме много. Кажи ми един. Айде, имаме много. Кажи ми един много. На френски. Френски? Лабуре. Лабуре? Да. Как се танцува лабуре? Малко така. С други човеки е така. Други човеки? Да. Аз съм чувал буре, без човеки не се танцува. Само с други човеки. Много си хубава, Галя. Благодаря ти, Трудно ли беше да танцувате ръченица? Аз много обичам да танцувам ръченица. Радваш ли, че се падне ръченица? Много. Добре, защо избрахте да се облечете в традиционни български облекла, а не да се облечете нормално? Всъщност това не е задача, в която задължително трябва да бъдете облечени в носии. Като сме се хванали на хорото, ще го играем до края. Окей, уважаеми зрители, нека да продължим да проследяваме тази изключителна еволюция, в резултат на която един французин се превръща в истински българин. Дръж се, земю, модлон те гази. Представям ви люръчениц на Галя и Тома.
че това сами вкъщи, оставайте го на професионалистите от френски происход. Това беше танца на Галя и Тома, шабайзото спомосъществователство на оркестър Здравец. Сега вече повярвах, че сме в Европейския съюз, след като видях французин амбициозно да играе ръченица с калпак и с цървули. Това наистина му убеди, ние сме в Европейския съюз. Както има франкофони, усещам как голяма тълпа от Франция стават